имам голям стаж като пушач. От хриповете кашлям. Уелнео Солт Пайп – лула с солни кристали. Ефективно решение при хроничен синузит, астма и алергии. Солните кристали помагат при бронхит и кашлица. Вземам лулата и вечерта няма хрипове, нямам кашлица. Спа спокойно, което е най-важно. Солните кристали на Уелнео Солт Пайп са 100% натурални и нямат странични ефекти. Те се добиват от известните солни мини в Прайд, Трансилвания. Солните кристали на Уелнео Солт Пайп абсорбират бактериите и прочистват дихателните пътища. Резултатът – дишаш по-леко и свободно. Като дишам през лулата, чувства се едно облегчаване, освобождаване на пътя на въздуха, който вдишам. Уелнео Солт Пайп е толкова лесна за ползване. Вдишай дълбоко от лулата. Солните кристали навлизат в белия дроб и извличат образувания секрет. Откакто почнах да ползвам лулата, дишам много по-лесно. Когато въртя колелото, ми е по-леко. Лулата с солни кристали Уелнео Солт Пайп е клинично тествана и доказано ефективна. Без странични ефекти и безопасна за здравето. С Уелнео Солт Пайп дишаш леко и свободно. Комплектът включва керамична лула, заредена с турбичка с солни кристали. Една турбичка ти стига за цяла година. С Уелнео Солт Пайп пестиш пари от лекарства и дишаш по-лесно. Особено пушачи като мене и с подобни хрипове и кашлици да я ползват, да видят, че ще бъдат доволни. Поръчай Уелнео Солт Пайп, лула с солни кристали. 100% ефективно и натурално решение при кашлица, астма и затруднено дишане. Опитай ефекта и още днес. Само за 39,90. С лулата Уелнео Солт Пайп дишаш леко и свободно. Потърси я на uelneo.bg и в магазини Топшоп.